Здравейте, хора! Аз съм Надя и честита грипна ваканция на повечето от вас. Многото последно е някакъв празник да ви честа честита грипна ваканция, но доста хора го приемат като празник, имайки преди това, че няма да ходят на училище цяла седмица, някои повече. В Пловдив специално, ние бяхме в понеделник на училище, обявиха го в понеделник и вторник, стари четвъртък, петък, събота и неделя. Не сме на училище, събота и неделя, кой ходи на училище, но да. И да, затова ви казвам честит, честита грипна ваканция. Днес в това видео ще ви представя няколко различни вида хора по време на грипната ваканция, защото, разбира се, много хора приемат грипната ваканция по тотално различен начин. Едните му мислят за супер забавно, супер яко нещо, другото за най-скучно нещо и какво ли не, в последствие на това видео ще разберете за какво точно говоря. Така че, вместо да обяснявам повече, продължаваме към видеото. Първият вид е човекът, който обича да си поспива. Разбира се, всички, които гледате в момента, съм сигурна, че поне един път в живота ви се е случвало да искате да не ходите въобще на училище, искате да се наспите даже много повече от един път според мен. Защото винаги ви достига съня. Е този тип човек винаги е така. Буквално иска да се възползва от всяка една възможна секундичка, която да може да си поспи, а грипната ваканция е идеалната възможност за това. Обаче е човекът, който е тоталната крайност на първия. А именно човекът, който иска да навакса с ученето още повече и още повече, защото ученето за него е живот. Честно казано, познавам точно двама човека, които се държат по този начин. И наистина свръх откачено, поне за мен, защото това 24-7 да си над учебника, буквално 24-7, и да не искаш да излизаш навънка с приятели, наляво надясно нещо да правиш, защото искаш да учиш, е малко вече притеснително психична гледна точка, но ето вижте. Така, тази година е матура по български, какво ще правя? Трябва да наваксам всичко. Да видим Атанас Далчев, Иван Вазов. Трябва да уча всичко, нямам никакво време. Губим толкова много материал. И също така, Атанада, къде си? Прозорец? Взима един прозорец, се хвърля от някъде, къде? Къде? Трябва да уча супер много, толкова много материал, толкова много нещо изпускам, че просто... къде си? Не, къде? Трябва да уча, трябва да се стегна, трябва да се мобилизирам, трябва да искам мъжете си. Така. Третия тип е човекът, който живее за партитата и естествено отново грипната ваканция е идеалната възможност за това да покани всичките си приятели на едно гигантско хоум парти от тях, където да избухват, празнувайки това, че не са на училище цяла седмица. Ала е школа, е ваканцията, е грипна ваканция, казах ти е. Аре, идва тука си правим мега якото парти, ще гърмим, е тука парите всичко. Аре, давай, идвай, събирай всичките там и Мартини, Георги, Иван и всичките. Драган човек, как без Драган човек? Без Драган човек, няма ми е нищо. Давай, събирай ги всичките. Спрем мега яка купона, няма даско, няма пъти. Аре, извънкай всичките. Да, нямаш проблем. Ако хова от мен, бе как, малец. Уискинце, винце, всичкото. Топа. Айде, идвай, събирайте се. Айде, чуваме се. Четвъртия тип пък е човекът, на когото винаги му е скучно. Буквално съм сигурен, че абсолютно всеки един от нас в даден момент му е било супер скучно, му е писнало от всичко и всички. Някои хора даже изпадат в доста големи депресии. Аз за моя радост не съм чак такава. Но определено и аз съм имала такива моменти, в които просто ми е супер скучно и не ми се прави абсолютно нищо. Нито ми се излиза навънка, нито ми седи вкъщи, нито ми се спи, нито нищо. Ей така седите и не знаете вие какво да правите. Натке, аре да гледаме някакъв филм, бе! Натке! Оф, не ми са хойна да гледам някакви тъпи филми. Еми, добре, айде на фитнеса с мен, ако искаш. А ти чуваш ли са? Ако отида на фитнес, знаеш какво ще ти вземи се разтъгне нещо, после какво ще правя се клея работа? Не ми се занимава, не ми се мърда никъде, не знам и аз какво да правя. Ми, айде на разходка в мола. Какво мислиш?
мола. В мола, където ми събират по над 300 хиляди човека да ми гледат някакви обувки, е сега възможност. И какво аз взема да хвана някакви бацили оттам? Да искаш да се разболее? Ти чуваш ли с какво ми говориш в момента? Ти връзка с главен мозък нещо. Добре, тогава защо просто не си седнеш да си научиш? Да си науча. Ти в кой век живееш, а бе? Аз си гледам. Петия тип пък са хората, които приемат тази ваканция като още един, още по-голям стимул за фитнес. А и както е модерно, най-вероятно повече от вас, които имат Instagram, знаят за този чалендж с клекове и така нататък. Аз го наричам фитнес чалендж, нямам идея точно как се казва. Но този чалендж става на въпрос с 30 дена, увеличаваш с по 5 и с по 10 клека, свещи, лицеви опори и какво ли още не. Така че този тип хора приемат това като още една възможност, все повече и повече тренират и да си поддържат своята фигура. Така че... Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start format it. И последният, шести тип е болният. Не го пожелавам на абсолютно никой, но пък той е единственият човек, който може би може да направи всички тези неща общо в едно, защото може да си поспива, защото има достатъчно време да го направи, докато е болен, особено сънят е здраве в някаква степен, така че би помогнал добро. Ученето, може да си навакси ученето, ако от този тип хора, аз лично не съм точно този тип хора, но да. Може да си направи нещо като мини парти, само че не е много хубаво да кани и други хора, да, но може да си измисли нещо с други болни приятели, ако има такива. Или аз не знам, с някакви маски, нещо, нямам идея. Факт е, че от време на време ще умира от скука, но въпреки това се ще измисля някакво решение, пак може да се спортува колкото и сили да има, аз лично дори да съм болна. Гледам се пак да си потанцувам, да си направя нещо, така че никога не бива спрял подобно нещо. И да. Да му съм без тази храма. Да почти Моника е мръдна, нищо защо. Може долу в коментарите да ми напишете кой е вашия тип, когато има грипна ваканция, на кое вие се отличавате най-много смисъл, кой тип е вашия тип, напишете ми долу в коментарите. Също така смятам скоро да направя Q&A, именно въпроси и отговори, така че долу в коментарите може да ме зададете вашите въпроси към мен, на които искате да отговоря, и в скорошно видео ще отговоря на всичките ваши въпроси. Аз бях Надя и ще се видим много скоро. Bye!